Здравейте на всички! Казвам се Детелина Парушева и правя това видео от Неофитрилски. Малко ще разнообразим темите. Няма да говорим за исторически парк или за изборите. Искам да информирам така повече хора за една книга. Приятелите на Рали се казва. Не е от нашето издателство, понеже много често, както говорим за книги, съм препоръчвала книги, които са свързани с издателството Together. Преди няколко дена един човек дойде тук в кафето в Неофитрилски и ни информира за едно момиченце, 7-годишно момиченце, Рали, което е болно от изключително рядка болест. Доколкото разбрах, е единственото болно в България. Това, което се случва, е, че това момиченце не може да излезе навън, защото дали имунната му система е твърде слаба, но когато се срещне с външния свят, много така лесно се разболява и когато се разболее, не се излекува както другите деца за примерно седмица или няколко дена. Много повече усилия му коства. Понякога няма сили да се усмихне, да живее нормално като другите деца. Тази болест, доколкото разбрах, не е открит все още лек. И това, което се случва, е, че са болни по света няколко деца. И родителите, вместо да се откажат, това, което са направили, те се борят. И са направили тази книжка, детска книжка, историята на Рали, която разказва всъщност нейната история. И средствата от закупуването ѝ отиват за благотворителност, като по-скоро отиват за откриване на лек за тази болест. Има вече BTV са направили хубав, между другото, репортаж за момичето. Историята на Рали може да намерите в интернет повече информация. Целта на този клип е да ви информирам, че съществува тази книга, съществува едно малко момиченце, което, както пишеше в книгата, че е надеждата, дори голяма колкото едно орехче. Всъщност тя ни крепи, тя ни прави хора, тя ни прави така, че ние да не се отказваме никога, и тя е именно това, което може да промени света. Надеждата, независимо колко е голяма и колко малка. Така че да го разбера, да го чуя, да го прочета това нещо от една книжка, едно детенце, да се научиш да виждаш не само проблемите твоите, а да видиш това, което се случва навън и възможност да подадеш ръка. Понякога всички имаме нужда да загърбим за малко това, което се случва около нас и да видим как може да помогнем, дали на Рали или дали на когото и да е. Така че призовавам всеки един от вас, който пък идва в Неофитрилски, има възможност да си вземе книжката, тук от Хамът, който пък иска, и в интернет има, ако напишете историята на Рали, приятелите на Рали, тя понеже се разказва за историята ѝ, може да си я поръчате, да се запознаете с момиченцето, да видите може ли, как може да бъдете в помощ и да разпространим това, че едно малко добро невидно същество се бори за живота си и не се отказва, напротив, прави всичко възможно, така че да помогне и на други дечица, които са болни също. Така че това е, което исках да кажа.